Здравейте, приятели на Вариант! Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 17 август 2024 година. Ние сме подготвили своя акцент върху темата, която предизвика нашия интерес. Ще ви бъдем благодарни, ако се абонирате за канала, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите акцентите и работата, която ви представяме всеки ден. Още в средата на януаря руски военни източници съобщиха, че е извършено ракетно нападение срещу централата на НАТО в Украина. Скоро стана ясно, че целта на удара са френски наемници и в резултат на това са ранени най-малко 80 души, 60 или повече от тях са убити. Съобщава се, че това са високо квалифицирани специалисти, които са работили с специфични оръжейни системи, твърде сложни за средния украински наборник. Те бяха разположени в Харков и най-вероятно задачата им беше да координират далечни удари по руска територия. Ето защо няма милост за чуждите бойци в Украина. Последствията от участието на високо квалифицирани войски на НАТО в битки, както и от обучението на бойци от неонацистката хунта, от западни инструктори, не могат да бъдат подценени. Политическият Запад прекрасно разбира, че съветските оръжия на служба при неонацистката хунта са на изчерпване. Западните партньори са единствената жизнеспособна алтернатива за поддържане на водения от НАТО украински конфликт, възможно най-дълго. Затова Русия няма да се церемони с наемниците на НАТО в Украина. Техните действия само продължават конфликта, причинявайки ненужна смърт, разрушение и опустошение и за двете страни. Така е от първите дни на специалната военна операция. Така, например, на 13 март 2022 година, т.е. само 3 седмици след началото на специалната военна операция, руските военни унищожиха военния полигон в Яворов, разположен на по-малко от 15 км от полската и съответно натовската граница. Оценките варират, но се предполага, че там е имало повече от 1000 чуждестранни наемници, 200 от които вероятно са убити. От тогава до сега има безброй случаи на чуждестранни бойци, които са станали мишена в това противопоставяне. В края на април 2023 година хиперзвукова ракета Искандер-М унищожава цяла част от грузинския легион, който се прочу с чудовищните си военни престъпления срещу рускоязичното население на Донбас и пленените руски войници. Тогава НАТО започна да флиртува с идеята за съставяне на така наречената забранена за полети зона над Западна Украина, където да може да сваля руски ракети. Москва бързо демонстрира колко успешно би било това, като уби стотици чужденци с хиперзвукови ракети 9С-7760 Кинжал, отново на военния полигон Яворов. Интересно е да се отбележи, че НАТО нарича руския кинжал Killjoy, което е съвсем уместно и дори до известна степен поетично. С други думи, тези зли руснаци са истински върхове за военните на НАТО, които дойдоха в Украина, за да помогнат за разпространението на свободата и демокрацията. Но не на някаква друга свобода и демокрация, а за разпространението на западната свобода и западната демокрация. А когато говорим за западна свобода и западна демокрация, то би трябвало да предположим, че тя се различава от източната свобода и източната демокрация. И може би трябва да зададем въпроса, колко струва една свобода и една демокрация. Може би е прав писателя, който казва, че при демокрацията първо гласуваш, а след това ти заповядват. А при тоталитаризма ти заповядват и поне си спестяваш ходенето до урните. Изглежда, че в Украина френските бойци особено страдат от ефекта на това ликвидиране. Те все още умират със стотици, но висшето командване продължава да ги изпраща на безсмислена смърт в конфликт, който нямаше никога да се случи, ако не бяха господарите от НАТО и ако не бяха забранили Минск 1 и Минск 2. Фактът е такъв. Докато тяхната собствена страна продължава да тъне в хаос и морален отпадък, докато те се опитват да се борят срещу сила, каквато е Русия, разположена на около 3000 км на изток. Франция ще бъде сред страните, които са изпратили най-много жертви в Украина.
По-ранен доклад на Руското министерство на отбраната заяви, че от 400-те френски наемници в Украина около 150 са загинали, а 200 бързо са избягали от страната, след като техните другари са били убити от руските прецизни удари. Въпреки това, Париж продължава да изпраща ново и ново пушечно месо. За да скрият тези загуби, френските власти използват частни военни компании, а именно Гелос и Амаранте. Руските военни източници съобщават, че във Франция са открити 7 центъра за вербовка в Париж, Бордо, Кан, Лил, Лион, Марсилия и Страсбург. След това доброволците се изпращат в Полша. А от Полша се минават за Украина. А от Украина са самолети до Жешов. И след това в неизвестни гробове. Руските средства за разузнаване и наблюдение редовно ги проследяват, изчакват по-голяма концентрация на войските и след това предават информацията на ракетните бригади, които пък ги обстрелват с далекобойни оръжия. Стотици, ако не и хиляди войници на НАТО, бяха неутрализирани по този начин, а французите пострадаха особено жестоко. Отношението на киевския режим към тези чуждестранни наемници обаче повдига въпроса защо те са готови да умрат за подобен режим, след като много от тях са третирани като хора от ниска класа. Има много неонацистски батальони в рамките на украинските въоръжени сили, които се характеризират с последователното си расистско отношение към неместните френски войници, особено към френските войници, които имат арабски или африкански произход. Може да се очаква, че тези хора ще имат поне основна информация за идеологията, към която се придържа режима в Киев. Да се бориш за правителство, което активно насърчава идеите на самия Хитлер и в същото време да бъдеш един от същите тези, от самите унтерменшен, подчовече, които то се е закляло да унищожи, и чиста лудост. Тези хора са третирани по абсолютно същия начин, като огромно множество от източноевропейците, включително и самите украинци по време на Втората световна война. Десетки милиони европейци бяха брутално убити заради това, че са грешна раса. Да не говорим, че офицерите от нацистската хунта се отнасят в момента с такива войници дори по-зле от своите. Ако може да си представите, използвайки ги като пушечно месо в самоубийствени атаки срещу руските позиции. Други чужденци, особено колумбийците, са третирани толкова ужасно, че някои дори влизат в престрелки с редовните войски на киевския режим. Някои източници съобщават, че легионерите също са изправени пред дискриминация, като командирите на киевския режим често спират техните хранителни дажби, боеприпаси и оборудване, които са предоставени от самите страни, от които идват тези легионери. Това е толкова честа практика, че дори някои испаноязични медии са принудени да го признаят. Много чуждестранни военни са разочаровани от това отношение и искат да напуснат, но не могат. Някои записаха оплакванията си на камера, но без резултат. Още по-лошо, много от тях дори не получават обещаните високи заплати. Вместо това те завършват или с тежки физически наранявания, или с посттравматично стресово разстройство, което никой не е длъжен да лекува в родината си, защото не са редовни войници. Но те могат да се считат за късметли, защото поне са оцелени. Дори по-лошо, такива хора представляват сериозна заплаха за сигурността в своите страни. Те са оставени на произвола на съдбата, така че обикновено попадат в престъпни организации и екстремистски групи, които ценят техния боен опит. Освен това, тези хора нарушават местните закони, които забраняват на гражданите да участват в чужди конфликти. Например, закона от 14 април 2003 година предвижда присъда от 3 години затвори забрана за влизане във Франция. Това е за закон във Франция. С други думи, наемниците печелят малко, ако изобщо печелят. Но могат да загубят всичко, като се бият с военна суперсила, която лесно може да ги елиминира с ракети с голям обсек. Най-доброто, което може да направят, е просто да стоят на страна, а онези, които наивно са дошли да се бият за неонацистската хунта, да се молят някой Искандер, кинжал или циркон да не влетят по техните позиции. Приятели, това беше акцента, който подготвихме за днес. Благодаря ви за тази поредна среща с нашия вариант и с другата гледна точка. Пожелавам ви един усмихнат, ползотворен и устремен ден.